След като се запознахме с whip шейдинга и видяхме колко е приятна техниката за работа и колко красив резултат остава, нека да видим и какви грешки могат да се допуснат с направата на тази техника, за да можем да ги избегнем и да вземем само позитивите. Абонирайте се за канала и нека да преминем към 5-те грешки, които се допускат при правенето на whip шейдинг. Грешка номер 1. Whip-ът става на линии. 100% сте виждали татуировки, които са направени с whip шейдинг, с round liner и самите светлосенки стоят на линии. Понякога линиите са фрапантни, изглеждат просто като опит за направа на линии, но са се получили някакви рехави линии. Друг път пък линията изглежда като направена на светлосянка, може дори да имаме плавен преход, но все пак светлосянката стои направена и разделена на линии. Личи си движението, с което сме се опитали да направим този whip шейдинг. За да избегнем това, разликата, както разбрахте, между направата на линия с round liner и между направата на whip шейдинг с round liner е бързината на движението. Правим го с абсолютно същата игла, но ако движението е прекалено бавно, точките, които се инжектират от иглата, ще са много наблизко и това ще образува линия. Ако движението е достатъчно бързо, иглата няма да успее да позиционира толкова точки една до друга, а ще ги разпръсне в една линия и всъщност ще се получи шейда, който търсим при whip шейдинга. Едно от нещата, което ще регулира това, точките ни да не са близко една до друга, е волтажът. Колкото по-бърз волтаж, толкова по-бързо пунктира машината и толкова по-лесно е да направим точките повече като линия. Тоест, първото нещо, което можете да оправите, ако имате този проблем, е да намалите малко волтажа. Ако искате да станете професионален татуист, можете да се запишете в най-голямата тату академия в България. Линк за нея ще има в описанието. Следващото нещо, естествено, е самото движение. Ако пък движението ни е прекалено бавно, без значение колко ни е бърз волтажа, все пак движението, което правим, ще образува линия, а не whip шейдинг. Тук това, което можете да направите, е просто достатъчно бързо движение, което да направи ефект на точки, а не прекалено близки точки, които по-скоро ще приличат на линия. И третото нещо е посоката на движение, за да може дори и да се справим с това да правим whip шейдинг, той да не изглежда разделен на редове на линии. Това, което можем да направим, е чрез издърпването на whip шейдинг с round liner малко да променяме посоката на изтегляне. Един път можем да изтеглим така, друг път да изтеглим на другата страна, трети път направо и по този начин да кръстосваме следите, които оставя round liner. Както знаете, round liner е фокусирана игла в сноп и тя остава линия, дори тази линия да е изградена само от точки. Затова, когато кръстосаме няколко линии, по-скоро ще получим едно плавно запълнено петно, защото точките ще се наслоят една в друга и ще получим по-скоро шейд и ще избегнем ефекта на линии в прави редове. Тоест при whip шейдинг, ако си представим, че трябва да засенчим един правоъгълник, то линиите, които правим и движенията не трябва да са просто успоредни линии от едната страна към другата, а трябва да са множество кръстосани една с друга линии, за да получим едно плавно запълване, без да си личат отделните линии от нашите движения. Правейки последната точка от съвет номер 1 обаче, трябва да внимаваме и да не получим надраскан ефект. За да не достигаме до там, трябва все пак, колкото и да са кръстосани линиите, те да започват и да отиват долу-горе в една посока. Също така, за да избегнем надраскания вид, трябва в която и посока да отиват линиите, те да са консистентни и равномерни като движение, така че да спазим това, за което сме си говорили, че движението трябва да почва плътно и постепенно с изтегляне на движението да става все по-леко и все по-леко да насища боята. Грешка номер 3 е прекалено повърхностното нанасене на whip шейдинг. Без значение, че правим шейдинг, че не правим линии, че не правим запълване. Това е техника, както всяка една друга техника в татуирането, които трябва да се нанесат достатъчно солидно, да постъпят в дермиса на кожата, за да може татуировката да се запази и след като тя се
обели. Ако действаме прекалено повърхностно, без значение дали с тази или с друга техника, мастилото попада само в епидермиса, т.е. в най-горния слой на кожата, който при заздравяване на татуировката се обелва и голяма част от татуировката ни ще изпада, ако сме действали прекалено повърхностно. Whip шейдинга е доста лека техника, особено към края на движението трябва наистина да внимаваме колко солидно се нанася мастилото, за да може все пак то да остане и след зарастването. Грешка номер 4 е една друга крайност, която можем да постигнем с whip шейдинга, а именно преработването. Особено в зоните, където трябва да наситим малко по-солидно боята, т.е. по-скоро към началото на whip шейдинга, там където започваме от контур или пък от плътно запълване, наистина там трябва да внимаваме с запълването, да използваме щадящите техники, които няма да ни преработят кожата, да не прекаляваме с повтарянето и също така да внимаваме и с високият волтаж, за да не получим преработване. Защото колкото и красиво да изглежда татуировката след като я завършим, ако имаме преработване, това първо ще докара усложнения на клиента, неприятни усещания и второ ще развали красотата на татуировката и тя няма да зарасне толкова добре, колкото е изглеждала като прясна. Грешка номер 5 е липса на връзка с контура. Доста често, когато татуистите не са изградили умението да боравят умело с иглите, оставят тънка ниша, която или е празна, или е доста по-рехава и ненаситена между контура и началото на светлосянката. Тази ниша много разваля крайният резултат, прави контурът ни прекалено изопачен, не го вкарва в общата форма и общо взето татуировката изглежда доста непрофесионално. За да избегнем тази грешка, то с whip шейдинга трябва да започваме плътно от линията или пък от солидното запълване, откъдето ще започва нашата преливка в шейд. Това бяха 5 съвета, които гарантирано ще подобрят вашият whip шейдинг и ще ви предотвратят много грешки по пътя. Успех!